Добре дошли в Златна Добруджа, житницата на България. Община Добрич взе участие в 12-я международен фестивал на туристическия филм на източния бряг на Европа. Кметството се включи с рекламния филм «Пъстрото лице на Добруджа на границата между двете епохи» в категория «Вяра и традиции». За нас е много голяма радост. Днес сутринта Ивлена Василева ми показа ето тази награда, която ние получаваме. Нашето филмче е наградено. Конкуренцията е била изключително спорвана. Между номинирани 48 туристически филма, заявили са участие общо 24 страни. Филмът, както казах, е продуциран 2013 година и нашата продукция е получила висока оценка от 8 членно международно жури, което категорично показва, че всъщност ние притежаваме продукт, който е конкурентен на продукции в чужбина. Той много дълго време е продуциран и в крайна сметка ние печелим и това е една голяма радост и признание за града. Тази награда категорично показа, че Добрич има какво да покаже и да направи така, че да привлече повече туристи, че притежаваме продукт конкурентен на наградените продукции от чужбина, продуцирани дълго време и със сериозно финансиране. Австрия, Финландия, Индонезия, Палестина, Виетнам, Турция, коментира още заместник кметът. Наградата представлява уникална статуетка, копия на артефакт с отпечатък на Калояновия пръстен. Част от културното наследство на Добрич е и сградата на художествената галерия. В нея се представят творби и шедьоври на български и чужди автори –